Когато Кърт Вонегът споделя своите 8 правила за писане на кратък разказ, едно от тях гласи, че началото трябва да е максимално близко до края. Но какво всъщност означава това? Антон Павлов Чехов от друга страна казва, ако в първо действие на сцената виси пушка, то тя непременно трябва да гръмне до края на представлението. Тези съвети могат да бъдат извадени от контекста на творческото писане и приложени във вербалната комуникация, помагайки ни да разказваме историите си по по-вълнуващ начин. Здравейте хора, аз съм Михайла и в днешният епизод ще ви разкажа какво научих за разказването на вълнуващи истории и как вълнуващите истории са спойката, на която стоят дългогодишните приятелства. В една книга, която четох съвсем наскоро, Матю Дикс, автора, разказва как способността да бъдеш добър разказвач е много ценно качество както в бизнеса, така и извън него. Но повечето хора, които идват при него за съвет, не са готови да бъдат добри разказвачи. Той разказва, че това е така, защото до известна степен да бъдеш човек, който разказва вълнуващи истории, означава да се разграничиш от тълпата, а това кара разказвача да се чувства по-уязвим. Алтернативата на това да не разказваш вълнуващи истории обаче е да бъдеш забравен. И никой да не си спомня за какво си говорил дни или дори часове, след като сте се срещнали. В книгата си Story Worthy автора дава пример с семинари и вебинари, на които хората често ходят, като пита читателите си колко пъти ви се е случвало да отидете на семинар и часове по-късно да не се сещате за какво се е говорило. Това се случва, обяснява той, когато не говорим с истории. В моето съзнание възниква още един пример за начина, по който се водят лекции в университета. Ако лектора не обвърже по някакъв начин информацията, която преподава с история, то дни по-късно е малко вероятно да се сещаме за какво точно се е говорило в конкретната лекция. Умът ни не възприема сухата информация по начина, по който възприема историите. И рискът, който поема всеки един от нас, който не разказва истории, наистина е да бъде забравен. В този ред на мисли се сещам, че когато не сме изправени пред ситуация, в която да презентираме пред по-голям кръг от хора, риска да бъдем забравени не достига до нас и някак не го отчитаме като възможност. Или пък си казваме да умислят хората, които презентират. Аз съм обикновен човек, какво ми пука дали разказвам вълнуващи истории. Способността обаче да разказваме истории е спойката на дългогодишните приятелства, защото ако не разказваме история, най-често даваме отчет. Как можем да разберем, че даваме отчет? Това беше нещо, за което се замислих, когато правих подкаста. И според мен разбираме, че даваме отчет, когато разговорът ни започне да звучи така. Здрасти, как си? Аз съм добре. Как е кучето? Супер. Как е детето? Страхотно. Работата как е? Да, и при мен е така, добре. Едно и също, няма с какво да се похваля. Така звучи даването на отчет. Много хора твърдят, че понякога просто деня им е монотонен и нищо интересно не им се случва и затова нямат вълнуващи истории, но според Матю Дикс всички добри истории се базират на 5-секундни моменти от живота ни. Всяка история, която разказваме, е за един единствен момент. Като този момент, условно казано, може да е 5 секунди или дори 1 секунда от деня ни. Това са или моменти на трансформация, или моменти на осъзнаване. Момента на трансформация може да е история, в която разказваме как в някакъв момент назад във времето сме били едни, а после нещо се е случило, света ни се е преобърнал и сме станали други. Или по-честият пример е момента на осъзнаването, който може да е история, която говори как дълго време сме вярвали в нещо, но после нещо се е случило и сме осъзнали, че не вярваме в същото нещо вече. В повечето случаи, за да се достигне до няколко секундният момент на прозрение, ние акумулираме много ситуации, които да допринесат към тази кулминация, която се явява 5-секунден момент. Понякога историята, която искаме да разкажем, може да се е развивала години наред и това да я прави да изглежда дълга, но всъщност всичко да се случва за секунди. В един момент мислим едно, в другия осъзнаваме нещо и мислим по различен начин. Защо обаче е толкова важна трансформацията за една история?
Защо е нужно да има промяна, за да е вълнуваща историята? Това, което автора обяснява, е, че момента на трансформация в разказа помага на хората да се съотнесат към историята, която чуват. Когато хората вместо да разказват, се отчитат един на друг, как е минал деня им, освен ако не работят една и съща професия, трудно биха могли да се съотнесат с преживяванията на отсрещния човек. Общите приказки не предоставят възможност за споделено преживяване, каквато предоставя вълнуващата история. И тук, докато разказвам това, си задавам въпроса: кои са убежденията, които ни спират да бъдем вълнуващи разказвачи? И се сещам за един пример. В обществото ни живее все още твърдението, че добрият приятел винаги ще те изслуша. Което убеждение намирам за пропито с вина повече, отколкото с загриженост. Ако трябва да перефразираме израза, бихме казали: който не те изслушва, значи не ти е добър приятел. И в рамките на взаимното изслушване това е така, но проблема е в акцента на твърдението, който не кара хората да бъдат по-осъзнати в избора на думите си, а да бъдат толерантни въпреки тях. Едно от правилата, които автора дава в книгата си, е, че не трябва да разказваш истории, които не са за теб. И не само не трябва, но и не можеш, защото няма как да покажеш уязвимост, когато става въпрос за друго лице. Когато става въпрос за страничен човек, не можем да покажем нашата емоция. Има трикове, чрез които можем да разкажем историята на друг човек, като я пречупим през нас. Автора дава пример със своя клиентка, която е искала да разкаже историята на своя дядо, който е оцелял в концлагер. В миналото това, което са правили, е, че просто са разказвали историята на оцелелите, които в повечето случаи вече не са живи, и историята, която са разказвали, се е усещала като фантастика. Структурата на която звучи така: преди много време, на място, което не изглежда по същия начин, нещо ужасно се е случило. Това, което Матю Дикс учи своите клиенти, е да разказват истории за тях самите, като в някакъв момент от историята могат да разкажат как това, което са преживели техните роднини, оцелели от концлагера, е въздействало или е променило по някакъв начин техният живот. Така историята е релевантна за разказвача, а не е просто събитие, което се е случило назад във времето. Така структурата на историята може да се промени и да звучи последния начин. Нещо в мен се промени, защото нещо ужасно се е случило с човек, когото познавам. Една от основните трудности, с която се сблъскват хората, които презентират пред голяма аудитория, както и хората, които разказват на буквално 2-3 приятели някаква история, е трудността да запазиш вниманието върху себе си. Матю Дикс дава 5 начина, по които да запазим историята си завладяваща. Тези похвати, които ползва, нарича в книгата си залози, или още казано стейкс, като обяснява, че залозите са причината публиката да има интерес и да слуша една история от началото до края. Първият залог, който дава в книгата си, се казва The Elephant или слонът. Във всяка история, казва той, трябва да има слон. Това, разбира се, е метафора. Слонът е нещото, което всеки в стаята може да види. Той е голям и очевиден. Това е ясно изявление на нуждата, желанието, проблема, опасността или мистерията, която цели да разкаже историята, която разказваме. Правилото е, че трябва да се появи възможно най-рано в историята, за предпочитане в първата минута или още по-добре в първите 30 секунди. Примерът с цитата от Антон Чехов в началото на подкаста е удачен и тук. Ако в първо действие на сцената виси пушка, то тя непременно трябва да гръмне до края на представлението. В този пример пушката е метафорично казано слонът в историята. Вторият похват се казва backpacks или раници. Раницата отново е метафора, която илюстрира стратегия, която увеличава залозите на историята, като увеличава очакването на публиката за предстоящото събитие. Пример за това е изложението на детайлен план в началото на историята. Имаше преди години един сериал, казваше се Скорпион, в който главният герой Уолтер О'Брайан ръководи един екип от гении, които разрешават заплетени казуси. Като в началото на всеки един епизод екипа е запознат с проблем, който трябва да реши, за който се създава детайлен план за действие, всеки има задачи, с които трябва да се справи, с които зрителя е запознат и които задават очакванията, които държат вниманието до края на епизода.
Следващия похват се нарича breadcrumbs или трохи. Трохите отново са метафора за намеци, които могат да бъдат както обекти, така и мисли и други за това, което предстои в историята. Пример за нещо подобно би могъл да се даде: докато се качвам обратно в колата, виждам пазарската си чанта на задната седалка и изведнъж ми хрумва идея. Тази подготовка на слушателя преди да достигне до идеята наричаме breadcrumbs. Това е похват, който хората използват в всекидневната комуникация, без дори да си дават сметка. И за нещо подобно се сетих онзи ден. Например, звъниш на приятелка и казваш нещо от рода: вчера браузвах в TikTok и видях едно видео и ми хрумна какво да взема за подарък. Ето това е breadcrumbs на практика в ежедневен разговор. Четвъртият похват, който дава в книгата си, се нарича пясъчен часовник. Пясъчен часовник е метод за забавяне, след като стигнете до момент от историята, който публиката е чакала с нетърпение, и това е метод, който изгражда очакване в слушателя. Тук има безкрайно много примери за този похват, особено в криминалните истории, където се разкрива мистерия. Сещам се за филма Knives Out, където преди разкриването на мистерията е приложен именно такъв похват, в който детектива подрежда детайлите, които до тогава не са били на мястото си, за да сглоби историята, и го прави преди момента, в който да се разкрие името на убиеца, което поддържа очакването в слушателя. Петия похват се казва кристални топки. Кристалните топки са фалшиви прогнози, които карат публиката да се чуди дали прогнозата ще се сбъдне. Пример за това може да е: получих съобщение от приятел тази сутрин с молба да се видим спешно. Докато вървях натам, не можех да се отърва от мисълта, че има лоши новини. Тази фалшива прогноза създава напрежение и кара слушателя да се чуди дали лошото предчувствие ще се сбъдне, поддържайки интереса към историята. В книгата има още много тактики и практики, които може да се прилагат всекидневно. Оставям линк в описанието на епизода за тези от вас, които искат да я прочетат. Това е, което исках да ви разкажа в днешният епизод на Полезен подкаст, като за финал ще ви споделя един анонимен цитат, на който попаднах миналата седмица. Цитата е следния: добре наредените думи пренареждат реалността. В този смисъл да бъдеш добър разказвач е да умееш да пренареждаш реалността на хората, които те слушат. В известна степен това е и една от функцията на медиите – да пренареждат субективната реалност, въздействайки върху обективната действителност. Светът е все по-пълен с харизматични разказвачи, които се борят за внимание, за което е добре да си припомняме, че добрите разказвачи не са непременно добронамерени. Оставам те с въпрос за размисъл от този епизод. Кои са разказвачите в твоя живот и какво успяват да пренаредят?